Най-мощният и влиятелен звук на света е нещо, което 99% от хората имат, но напълно подценяват. Човешкият глас. И все пак много хора усещат, че когато говорят, никой не ги слуша. Време е да разбереш защо е така. И не, това няма нищо общо с какво говориш в разговора. Даже това е пълна глупост. Може да говориш на най-скучната тема и разговорът пак да бъде интересен. Но е много важен начинът, по който ще кажеш информацията. Но дори да не знаеш как да го направиш, до края на видеото аз ще ти помогна да предаваш информацията, така че хората да искат да те слушат. Но преди да ти покажа как да говориш така, че хората да искат да те слушат, трябва първо да разбереш какво ги кара да не те слуша. Представи, че комуникацията е като заключен съндък, пълен с влияние, увереност и въздействие. Всеки иска да го отвори, но има един проблем. Повечето хора слагат катинар на този съндък, без дори да го осъзнават. Този катинар са лошите навици в общуването. Малки грешки, които правим всеки ден, които карат хората да не искат да ни слушат. И ако правиш дори един от тях, шансът някой да ти обръща внимание намалява драстично. Това са 7-те ужасни навика, които убиват комуникацията ти. Номер 1. Говорим лошо зад гърба на другите. Всеки знае, че да говориш зад гърба на другите е лошо, но повечето хора все пак го правят, без дори да осъзнават една проста истина. Ако някой клюкарства пред теб, 5 минути по-късно ще клюкарства зад теб. Но има още нещо. Хората подсъзнателно усещат кога някой е склонен да клюкарства, което ги кара да не се доверяват на този човек. Така че спри да клюкарстваш. Номер 2. Да съдим хората. Представиш, че споделяш успех, постигнал си нещо голямо, гордееш се и някой ти казва: аз щях да го направя по-добре. Как ще се чувстваш? Вероятно разочарован, защото никой не обича да бъде съден. Хората обичат да бъдат хвалени. И ако навикът ти е постоянно да критикуваш, дори без лоши намерения, хората около теб ще започнат да мълчат. Не защото няма какво да ти кажат, а защото знаят, че ще ги съдиш. Така че ако искаш хората да те уважават и да говорят открито с теб, спри да ги съдиш. Номер 3. Негативност. Всеки има този един приятел, който превръща всяко позитивно нещо в негативно. Времето днес е супер. Давам, утре пак ще вали. Брат, най-накрая ме неха на мечтаната ми работа. Ще видим колко ще издържиш там. Този човек може да не го осъзнава, но убива всяка добра емоция. И знаеш ли какво става с хората, които постоянно разпространяват негативизъм? Другите просто започват да ги избягват. Защото никой не иска да е около хора, които винаги намират нещо негативно във всяко позитивно. Пробвай обратното. Бъди човека, който намира позитивното в негативното. Ти се изненадаш колко бързо хората ще го оценят. Номер 4. Оплаквания. Оплакването е български национален спорт. Оплакваме се от времето, от работата, от живота. И най-лошото, хората, които постоянно се оплакват, не осъзнават една проста истина. Никой не иска да ги слуша. Защото оплакването не решава проблемите. Просто кара другите да искат да се махнат. Сега си представи, че срещаш някой, който вместо да се оплаква, е супер радостен и не се оплаква. Кой от двамата би искал да бъдеш по-близо? Точно така. Така че, ако искаш хората да те слушат и уважават, спри да се оплакваш. Номер 5. Оправдания. Всеки познава някой, който винаги има оправдание. Не успях, защото нямах време, не стана, защото другите ми пречеха, щях да го направя, ама... И знаеш ли кое е най-интересно? Хората не уважават оправданията. Те обичат действията. Ако постоянно намираш извинения, хората ще спрат да ти вярват. Ще спрат да разчитат на теб. Ще спрат да те слушат. Но ако поемеш отговорност, те ще те уважават. Така че следващия път, когато ти се прииска да се оправдаеш, просто не го прави. Номер 6. Преувеличаване. Колко пъти си чувал някой да ти казва: това е най-якото нещо на света? Проблемът: преувеличаването убива доверие. Когато всичко е най-доброто, най-лошото, абсолютно незаменимо, нищо не е. И ако това стане навик, границата между преувеличаване и лъжа изчезва. И никой не иска да слуша човек, на когото не може да вярва. Така че ако искаш хората ти обръщат внимание, спри да преувеличаваш. И накрая, номер 7. Догматизъм. Догматизмът, когато представяш мнението си като абсолютна истина. Това е единственият правилен начин. Всеки, който не мисли така, греши. А проблемът: хората не обичат да говорят с някой, който не им изслушва мнението. Ако винаги настояваш, че знаеш всичко, хората просто ще спрат да те слушат. И това бяха 7-те вредни навика при общуването. Избягването на тези 7 вредни навика ще направи комуникацията ти по-добра. Но тук се появява златният ключ, който е основата на въздействащата комуникация. Избягването на тези 7 вредни навика ще направи комуникацията ти по-добра. Но тук има един проблем. Но за да отвориш този съндък, който ще накара хората да искат да те слушат, трябва първо да премахнеш катинара. Но как ще премахнеш катинара, за да отключиш този съндък? Със златният ключ, който е основата на въздействащата комуникация. Като този ключ е формулата чара. Нека ти я разкрия. Честност. Ако думите ти не звучат искрено, хората ще го усетят моментално. Честността не означава просто да казваш истината, а да говориш с откритост и ясни намерения. Хората обичат да слушат хора, на които могат да вярват. Например, ако си продавач и казваш на всеки клиент, че даден продукт е перфектен за него, без дори да знаеш какво му трябва, той веднага ще разбере, че не си искрен. Но ако открито му кажеш предимствата и недостатъците, ще му спечелиш доверие. Автентичност. Бъди себе си. Гласът ти, стилът ти и изразите ти. Това те прави различен. Когато си естествен,
хората не просто те слушат, те искат да чуят още. Например, ако се опитваш да говориш с прекалено официален или изкуствен тон пред приятелите си, те ще те възприемат като неискрен. Но ако говориш по свой начин, със собствения си стил, ще бъдеш много по-убедителен. Респект. Ако не уважаваш хората, с които говориш, и те няма да те уважават. Респектът в комуникацията означава да изслушваш другите, да уважаваш тяхното мнение и да избягваш осъждането. Алтруизъм. Алтруизмът в комуникацията означава да говориш не само за собствена изгода, а и желание да дадеш стойност на други. Хората усещат дали искаш да им помогнеш или просто се опитваш да изпъкнеш. Например, два начина да разкажеш една и съща история. Аз направих това и вече го ползвам. Всичко тук е фокусирано върху теб. Но ако кажеш, ще ти споделя как направих това, за да можеш да го използваш и ти, тук се фокусира изречението върху това да бъдеш полезен на другите. А сега си представи, след като ти разкри и за златния ключ, именно формулата чара, е време да използваш този златен ключ, за да отвориш съндъка. Но когато най-накрая отвориш съндъка, вътре в него има нещо неочаквано. Вътре не намираш директно решение как да говориш така, че хората да искат да те слушат. Вместо това вътре има тайна карта. На пръв поглед изглежда просто като парче хартия, но ако разгледаш внимателно, ще видиш нещо важно. 6 локации. Във всяка от тези 6 локации има по една следа. Една техника, която ще направи гласа ти по-въздействащ. Като на края на 6-та локация, ти вече ще знаеш как да говориш така, че хората да искат да те слушат с интерес. Номер 1. Височина на гласа. Ако говоря тихо, вероятно ще си мислиш, че съм срамежлив. Но ако започна да говоря силно, ще звуча много по-уверен. Играта с височина на гласа задържа вниманието и кара хората да се слушат в думите ти. Целта е да ги сменяш. Не постоянно да стоиш на една вълна и да говориш с един тон. Номер 2. Тембър. Проучване показва, че предпочитаме гласове, които звучат топло и гладко. Тези гласове ни карат да се чувстваме спокойни и сигурни. Но тук идва един въпрос. Ако не съм роден с такъв глас, тембърът може да се тренира. Правилни упражнения, дишане и контрол върху гласа можеш да развиеш по-плътен, по-спокоен и по-привлекателен тембър. Номер 3. Интонация. Представи си, че някой ти разказва история. Гласът му се издига, когато става нещо интересно. И спада, когато иска да създаде напрежение. И варира, за да направи разговора динамичен. Точно това е интонацията, която трябва да използваш, за да задържаш вниманието. Монотонният глас е най-бързият начин да загубиш публиката, защото без промяна в интонацията хората спират да те слушат. Номер 4. Темпо. Ако говориш прекалено бързо, хората няма да запомнят това, което си казал. Ако говориш прекалено бавно, става скучно, но е по-добре от бързото говорене, защото на човешкият мозък му трябва време да осмисли. Ако аз започна да ти говоря така за цялата тема през цялото видео, ти на края на видеото няма нищо да запомниш, защото аз просто съм говорил бързо. Номер 5. Тишина. Пауза от 2-3 секунди е много силна. Хората я много подценяват. Паузата прави 3 неща. Привлича внимание. Когато спреш да говориш, хората ще се зачудят какво стана и ще привлечеш вниманието им. Номер 2. Ще спреш да казваш супер дразнещо е да слушам някой постоянно да ги използва. Когато правиш пауза, ти няма как да използваш тези думи. И номер 3. Даваш време на хората да осмислят какво си казал. Усети ли как аз ти дадох време да осмислиш това, което казах? И номер 6. Сила на звука. Тихият глас кара хората да се заслушат. Силният глас създава авторитет. Правилното е редуването на двете, за да създадеш въздействие. След като преминахме през 7-те вредни навика, които да избягваш, формулата чара и 6-те съвета, тази информация ще ти помогне да говориш така, че хората да искат да те слушат. Но информацията сама по себе си не е достатъчна. Истинската разлика идва, когато започнеш да прилагаш. Затова започни да прилагаш информацията, която чу в това видео. Тя е наистина ценна. А ако искаш да говориш по-уверено, ясно и да подобриш езика на тялото си, отключвайки пълния потенциал на гласа ти, то каня те да се присъединиш напълно безплатно в групата ми, където ще ти помогна да постигнеш точно това. Вземи покана за групата ми от линка в описанието. Благодаря ти, че изгледа видеото до край и до скоро.